Естер, никога не трябва да се страхуваш да правиш това, което е правилно. Моля се за теб. Ние всички се молим за теб. Кажи ми защо не разбирам. Кажи ми защо. Покажи ми ръката си. Кажи ми защо. Защото не виждам пътя си. Сега какво трябва и аз? Битата не е наша, ние гледаме към Бог отгоре, защото Той ще ни доведе безопасни, ще ни пази с любовта си. Така че не се страхувайте, не е нужно да бягаме и да се крием. Защото Той ще ни доведе безопасни, ще ни пази с любовта си. Защото Той ще ни доведе безопасни, ще ни пази с любовта си. Битата не е наша, ние гледаме към Бог отгоре, защото Той ще ни доведе безопасни, ще ни пази с любовта си. Друг от тези мъдреци веднъж каза, че в момент наистина великият човек не трябва да мисли много за това, което ще каже или направи. Те просто говорят и правят това, което е правилно. Естер знаеше, че това, което трябваше да направи, е правилно, така че реши, че не трябва да се нервира. Всъщност тя е малко нервна. Дайте й кратко почивка. Здравей, кралица! Така че най-накрая сме готови. Свърших плановете за петък. Още 2 дни и това опасно семейство ще си отиде завинаги. Браво, Хаман! Какво щях да правя без теб? Хей, кой покани кралицата? Поканихте ли кралицата? Ами не. Не мисля, че го направих. Но това е наред. Не се страхувай, мила моя. Не знам дали някой ви е казал, но тук обикновено не се препоръчва да се появявате без покана. Със смърт или заточение. Но най-добрата ми кралица може да ме посети, когато пожелае. И така, какво искаш? Просто ми кажете. Каквото пожелаеш, твое. Ако е угодно накрая, има нещо, което бих искал да... Бих искал ти и Хаман да дойдете на вечеря тази вечер. О, не е ли хубаво? Тя ни кани на вечеря. Вие залагате. Ще се радваме да дойдем. В колко часа ни искаш? Бих казал 8. 8 тогава е. Ще се видим тогава. О, това е хубаво. Да, тя е пазач.